Беше ясно като ден, че дебелите ще се опитат да омърсят и този протест. Да го насрочат за платен, да го нарочат за платен, за преврата джийски и прочее. Номерът се изтърка от употреба още от 2013-та насам, когато в уличните вълнения се решаваше съдбата на модела кой и модела кой победи, тъкмо с интриги. Този път номерът обаче го пусна лично Гешев и неговата говорителка Сийка с вида и на поп-фолк дебютантка от Планета ТВ. Но сюжетчето се оказа толкова хтяло, че му се видяха всичките бели конци, с които е съшито. Значи, черепа, който духна в Дубай, за да отърве кауша за повдигнатите му 18 най-фантасмагорични обвинения, бил спипан с СРС-та да си говори на злободневни теми с колегата Огнян Стефанов. Също и с някакъв остатъчен комунист за коалиционна употреба от групата на БСП. И хоп! Сийка с вълнуваща се гръд съобщава пред държачите на микрофони, че ще бъде отпочната проверка за съучастие на Божков и на подслушваните в държавна измяна. Целта на мероприятието е повече от примитивна. Да се внуши, че протестите са организирани и направлявани по Фейсбук от избягалия в емирствата хазартен бос. Той щял да пусне 10 000 свои хора на площада. Щял да насъсква и да юрка тълпите с послания по интернет. Няма леви, няма десни, всички сме бесни. Това звучи като пародия на популярните призиви за общ надпартиен фронт срещу корупцията и беззаконията в момента. Но черепа не спира до тук. Бил превел или хвърлил цели 15 000, но какво не се разбира от СРС бръщолевенето? Хора или лева? Ако е хора, то е огромна обида за прекрасните млади, които излязоха по площадите. Ако е лева, то 15 000 лева за награда на малоумниците, дето търчат напред-назад по улиците и скандират оставка на Борисов и на Гешев, си е просто смешка. Да, ама нали Васил Божков беше много страшен мозък и математически гений? Не допускат ли Бай Гешев и неговата Сийка, пък и корпулентните им повелители, че хазартният бос просто се гаври с тях? Дразни ги с плановете си да ги сготви за отмъщение, че му заграбиха бизнеса и му скроиха кюляфа. Ако той имаше реален контрол върху протестите и върху евентуалния служебен кабинет, назначен от президента Радев, както се хвали, черепа едва ли щеше да използва телефонна линия, необезопасена срещу подслушване. Напротив, той знае, че го подслушват и се габарка със своите подслушвачи. Дърдори врели на кипели за някакви си 15 000. Хора ли, лева ли? Лева, платени на протестиращи. Значи става дума за около 1,50 лева на човек, ако изобщо се вденем на небивалицата, че агитките му наброяват 10 000 души. В интерес на истината заговори се за провокатори, пуснати да разводнят гражданското недоволство, да го омаскарят, но това, че приличат на бабанките, които толкова шумно приветстваха избора на Гешев преди време за главен прокурор, сочи към поръчителите с наднормено тегло, обяздили държавата и разказали играта на разделението на властите. Обаче Гешев и компания се хващат на въдицата с 15 000 и незабавно разпространяват тази нелепица. А се направиха на умрели лисици, когато Божков им предостави напълно проверими факти, че е предал за 3 години 67 милиона в брой за такса спокойствие на финансовия министър Горанов, както и на премиера Борисов, чрез предполагаем посредник в лицето на правителствената пиарка Севда. Излиза, че гешевците вярват на партенката за 15 000, но не вярват на очевидните доказателства за 67 милиона. Ами това си е чиста проба фарс. За съжаление, Божков го разиграва доста цинично и егоистично,
на гърба на журналист, известен с анализите си за далаверите на модела Кой в неговите отколешни превъплъщения през годините. Професионалният рефлекс да разговаря с различни източници може да коства на Огнян Стефанов нова порция прокурорски тормоз. Да не говорим, че Бошков не страда от огризения на съвестта, че СРС-тата с негово участие обслужват подличката теза за гражданите, които пак щели да пият по една студена вода. Защото техният гняв срещу пленената държава пак щял да бъде използван за разчистването на сметки между освирепели един срещу друг олигарси. Говоря всичко това с омерзение, но и с огромна надежда, че този път протестната вълна няма да бъде разпиляна от подли конспиративни и мръсни сметки. Защото случи ли се край с България? Наистина край. Все едно какви коалиционни комбинатори ще се изреждат на смъртния й одър. Честно казано, започва. Днес, в честно казано, с Люба Колезич ще видите. В протестно време – протестни теми. Тройна доза отрова за хунта. Пряко от площад Независимост говорят инициаторите на протеста «Да защитим демокрацията». Арман Бабикян, Николай Хаджигенов и професор Велислав Минеков. Конкретните искания са на масата. Какви ще са методите за постигането им? Христо Иванов и Ивайло Мирчев от Да България, известни още като десантчиците от Росенец. Когато сме в окото на институционална и политическа буря, кой е спасителният план за демократичното бъдеще на България? За да не се питаме отново след 30 години, това ли беше? Часове преди обявения общонационален протест на Боец в четвъртък, в студиото на Честно казано влизат лидерът Георги Георгиев, както и Анжела Адамс и Павел Кисьов от Движението. Какви са изходите от хватката на дълбоката държава? В букета от искани оставки влезе и Цветето Кошлуков. След като авторитетни интелектуалци се подписаха под отворено писмо с призив «Да си ходи» от Сан Стефано. И още, готви ли прокуратурата репресия върху независими журналисти заради контакти с обвиняеми бизнесмени? Говорят Бойко Станкушев, Илиян Василев и Огнян Стефанов. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.